моите гости, адвокат Людмил Рангелов, адвокат Димитър Марковски, а от разстояние в ефира ни включваме и професор Маргарита Бакрачева, която ще направи своя анализ от чисто психологическа гледна точка. Здравейте и на вас, ако ме чувате, професор Бакрачева. Добър ден. Първо обръщам внимание на юридическия казус и да, може ли ефективно да има присъда за един човек на 17 години с такива деяния? Защото да, не е пълнолетен. Да, сега информацията, която сега получаваме последно, вероятно и очевидно всъщност става дума за лека телесна повреда, дори квалифицирана като такава, причинена по хулигански подбуди, по отношение на непълнолетно лице, не би довела до ефективна присъда. Дори тоест, да има толкова тоест, много наказание лишаване от свобода. По убойща на няколко човека периодично. Няма как. Законът е точен и ясен в това отношение, няма, така ли? Няма, нито има такава практика и като първо осъждане на непълнолетен, няма как да е ефективна присъда. А какво би било наказанието, адвокат Марковски, изобщо? По какъв ред наказателен се постановяват тези наказания и какво представляват те за 17-годишните? Когато става въпрос за постановяване на наказание на непълнолетните, закона винаги редуцира тяхния размер и вид и характер. Обикновено при първи такива прояви се стига до наказание, обществено порицание, което всичките ние практикуващи юристи и колегата предполагам се съгласи, едно абсолютно мъртво наказание. Обществено порицание, това в средствата за масова информация да бъде извършено съобщение и то обикновено в вестник или в писмен вид, че еди кое си лице извършило еди кова си противообществена проява. Сами разбирате, че това наказание на практика не може да бъде такова, което под някаква форма да превъзпита или не да превъзпита. Камо ли да се замисли човек, за да не направи за в бъдеще нещо такова? Добре, присъединявам към нашия разговор и професор Бакрачева. Кажете ни, какво кара един млад човек, едно дете, да се държи по такъв начин, да посяга, да агресира, да изпада в афект? Винаги има някакви причини, дали е и обикновено те са комплексни, усвоените модели, търсенето на внимание. На мен по-скоро ми се иска да фокусираме вниманието си върху това обществената нагласа и именно нулевата толерантност към насилие, тъй като това, което се случва и децата, и младежите разпознават различните форми на насилие. Въпросът е доколко се чувстват подкрепени или остават, както и в този пореден случай, има наблюдатели, които не реагират. И именно в тази връзка е много хубаво, единственото положително по-скоро е тенденцията все по-често да има жертви, които са претърпели нападение, насилие или тормоз, които реагират, и това обществено саморегулиране, което се изразява в подкрепата. Това е единствената стъпка, която няма да е от днес за утре, но в период от няколко години може да доведе до разпознаването и не само разпознаването, а реагирането на всяка една такава проява. Добре. Това е много важно и от гледна точка на уменията човек да отстоява своите граници, тъй като защо не реагира жертвата, не само понеже се страхува, тъй като няма и усещането за подкрепяща и сигурна среда. Да, това е много ключов фокус, който давате. И тук идва моя въпрос и към гостите в студиото. Вие като адвокати, били ли сте в ситуация, в която от страх хората първо търсят помощта ви, след което се отказват? Дали от страх, дали от нещо друго, както каза професор Бакрачева, за да акцентираме наистина на общественото недоволство, на тая вълна, за това как ние категорично отричаме подобно агресивно поведение в обществото? За съжаление, многократно съм бил в такава ситуация. И също така, за съжаление, не винаги оттеглянето, желанието да се оттегли оплакването е в резултат само на страх.
понякога извършителя намира начин за финансово споразумение, за да не се стига до развитие на някакво досъдебно производство и въобще на наказателно производство. Адвокат Марковски. Да. И аз в практиката много случаи, особено популярно е чувството по някой път на срам, когато става въпрос за престъпление против половата неприкосновеност. Делата за изнасилване много често самите жертви се срамуват да този грозен акт насилствен да стане публичен, да стане достояние включително и на институциите. И много често престъпленията остават анонимни. Чувството на страх, разбира се, е водещо, а и самите обикновено извършителите са доста комбинативни и търсят начин за това, което каза колегата Рангел, за извън съдебни споразумения. Тук в този казус, между другото, има, казват момчетата, поне още десетина, вероятно, други младежи, които са били под обсега на 17-годишното момче, което ги е унижавало и ги е било. А имате ли вие информация, имали ли сте вие как комуникация с някои от тези пострадали момчета? Лично аз не съм имал комуникация. Като адвокат имам предвид. Като адвокат не, имал съм такава комуникация с пострадало момче от друг нашумял случай, който в момента се тиражира, именно по отношение на Васил Михайлов. Имах такъв случай, в който пострадал ме потърси и искаше да сигнализираме прокуратурата и след време, не знам, мога да предполагам, нали, но нямам конкретната информация по каква причина се дойде при мен и се ме помолиха да оттеглиме жалби, сигнали и така нататък, за да повода, се приключи историята. Какъв беше мотива да се оттегли жалбата? Отново ли говорим за страх и за евентуални извънсъдебни споразумения? Или? Дойде бащата при мене. Според мен външния му вид говореше по-скоро за чувство на страх, отколкото на някакво извънсъдебно споразумение. Добре, професор Бакрачева, смятате ли, че след като отшумят тези случаи, които ние отразяваме активно като медии, всъщност отново общественото внимание ще бъде върнато на изходна позиция, в която някакси, щом мен не ме засяга, аз ще продължа да си живея живота, няма да обръщам внимание и ако видя някой на улицата да се бие, няма да се опитам да възпра тази агресия. Или лека по лека, капка по капка, ще се промени обществото. Това, което наблюдаваме включително в диапазона на тази година, за съжаление негативни винаги инциденти, но катастрофите, протестите, които излизат срещу насилието по пътищата, все повече хора реагират активно. Това е насоката на програмите и проектите, които се реализират, да има по-висока степен на разпознаване и реакция, тъй като това е единствения начин заедно може да осигурим това усещане за сигурност, тъй като много често от страна на потърпевшите, още в училищна възраст, в гимназиалния етап, позицията няма кой да ме защити и трябва да се оправям сам или сама. Т.е. недоверието в средата може по този начин да бъде парирано и това, което правите, популяризирането именно на реакциите на хората е в основата на това. Ето в случая има и други, които са склонни да споделят и да покажат, че по никакъв начин не допускат подобна форма на тормоз. Да, но това е чак след шумотевицата и медийния отзвук. За съжаление. Но все пак това са тези реакции, които създават общото усещане за сигурност и доверие в средата, което в глобален план е много разклатено, т.е. има ясна несигурност, така че усещането за подкрепа в общността е това, което може да помогне на всеки един да отстоява своите граници и да потърси подкрепа в случай на нужда. Благодаря ви за това участие, професор Бакрачева. Хубав петък да имате, успешен да е той. С вас да завършим, господа. Имаме ли нужда от някаква нова законодателна рамка? Ако то не е изцяло, то поне нещо да се пипне по отношение на подобни ситуации, в които виждаме непълнолетен, обаче са сериозни провинения. Сега,
От време на време има такива експлозии на обществено внимание към подобни наистина нетърпими случаи, но както всички, които сме на тази маса, добре знаем, минава поредния случай. Забравяме, нещата по никакъв начин не се променят. Не става дума за някаква специална, нова, допълнителна законодателна уредба. Просто трябва да има силна, добре организирана държава, каквато нямаме, за да може... Това просто е... недопустимо е в една държава хората да се страхуват от престъпника и да не... и по никакъв начин да не смеят да уведомяват съответните органи. Липса на доверие в държавността. Ние разглеждаме отделни случаи, но това е система. И тази система от подобни прояви съществува именно защото хората не вярват, че съответните органи, съответните институции държавни ще ги защитят. Добре, на адвокат Марковски, вие ли смятате, че няма нужда от нова законодателна уредба, а от друго? Законодателната уредба до настоящем, която е действаща, е добре уредена. Не бива всеки път, когато стане нещо подобно и то влезне в обществения епицентър на внимание, да тръгвам веднага да променяме закона. Закон има, закона той е добър. Въпросът е да се стигне до неговото приложение. Нали, панацеята на дигане на наказание, на промяна на уредба, която е добре стояща и сложена, не е добро решение на проблема. По-скоро да се замислиме и тези случаи между насилие на непълнолетните, може би трябва да заострят вниманието. Има и комисии за борба с противообществените прояви. Трябва да се работи, както се казва, на терен и на място. Като има такива данни в училище за проява на агресивни деца, може би във всяко училище има и психолози, които трябва да имат поглед да работят с тези деца. И ако има такава проява на агресия, трябва да се реагира овреме, както се казва. Не да се стигне до ескалация на такива грозни картини, които ставаме свидетели. Благодаря ви много за този разговор, за това, че бяхте тук. Ще следим този случай, разбира се. Но хората определено искат справедливост. Ще видим дали ще получат. Казахме, че след като не е пълнолетен, ефективна присъда в никакъв случай няма как да се очаква. Благодаря ви. Успешен и спокоен относително финал на работната седмица, защото е петък и това някак си ни възвръща усмивката и ведрото настроение. Останете с нас, уважаеми зрители, до 12, до самия финал на предаването. След малко поглеждаме към пленарната зала и към шансовете, всъщност, депутатите да излучат мнозинство за редовно правителство.